Ето го колегата Явор. Не е добре работа. Добре, сега снимай да видите ушанката. Какво ти снимам? Ето да видите каква ушанка ми подари колегата, сибирска. Защото утре заминаваме на Сибир. Защото утре, ето има, утре заминаваме за Сибир. Ето. Сложих я за 2 минути и вече ми пали ушите. А видите колегата каква има. Как? Как? Взимам си електронишъл. Цигаретус. Да, като да изгасиш камиона, като за начало. Ще го изгася, ама аз ще взем нещо да няма го. Ще дам мусака. Що бе, не ти ли си е българска мусака, бе? Няма да изгасиш. О, не. Нещо написали много морково изкусно. Си чистя морково и да яме. Много яде моркови колегата. Това е един от малкото пичове във фирмата. Единствения. Единствения. Еми да. То тук няма такива. О, да снимам колко е хубаво времето тук. Ей, това ще си взема. Взимай, малко чаш така намешваме. Тия да ще ги вземе ли ги миеме, а? Кое? Чашите. Ами аз ще ги взема с чанта. Да, служи ги в една чанта най-добре. Е да видите какво е тук. Перфектно е. Аз утре сутринта тръгвам със същия камион и само не знам как ще излизам от тук. И трябва да закачваме това ремарке. Пълно с електроника. Ето го. Ще хоме ли виме ремаркето дали е това? Да хома виме ремаркето? С колегата утре ще се пазариме да караме. Ще се пазариме да караме заедно на север. Ето, поне каза, че никой не слага вериги. Къде са вериги? Ми е на един ман. Дай ми откъде Само да си видя инструкцията. слагат. Hello, Спасимир. Те ако слагат тук вериги, не знам какво ще правя. Трейлър EON 4927. Я видим сега дали сигурно са това. Това и веко ми харесва как... 4-9-2 нещо. EON 4927. Отзад с тия врати. Отзад малко трудно ще го видим. Не мисля кой е там пусне. Това е бе, тук е написано бе. Ма не бе, отстрани му врати. Не мисълта ми, че няма да ползваме с хидравлика да... Еми няма за какво. Той това и веко няма и такова. Резервуар. Обаче това и веко там ми харесва как е натрупано. Как е затрупано готино. Не виждам кой няма да това. Его това дава. Hello! How are you? I heard from some Romanians that you are not coming back. What? I hear that you are not coming back. They told me that you are going to vacation and you stay in Romania. No. No.
This is what I heard. Е бигов газа. Жалко, върнал се. Мисля, че няма се върнал, но се е върнал. Ето чисто ново Peugeot са ни дали. Шибания пеярас. Титка назад като връщаш. Това е то, дето го снимаха на колегата Любимия Double Team. Да. Любимия. Ето още един пич. How are you, my friend? When? When I'm coming now? Where are you going? Now I'm not going. I'm just coming. Just coming from where? Mama from Europe to Odense. At now From sleep. Denmark. Now must sleep, yes. Yeah, no. Like Maybe baby. 1 week. Like baby. I don't know when it's like this all the night. I will sleep Hey, here. don't go anywhere. What do you bring from Denmark? Nothing. Beer? Nothing. Nothing. Why? Go back. Какво сега, ще се къпеш ли тук? Не бе. Ай, мари горе. Съжда. Чакай, бе! Това е общо взето. Айде! Това е системата за вратите. Дето са с кодове. Пип! Сега да видим колко сган има в кухнята. Ние сме ето тука. А трябва, ако тръгне утре с тоя колега Явор, трябва да ходиме горе. То даже тук свършва картата, още нагоре. Тук е, накрая е Моирана, дето снимах. Накрая на тая карта е Моирана, дето ходих. А ние имам още 700-800 км нагоре. Ти още ли знаеш? Да видим колко сган има тук. Виж какви пантовки си има. Ти ми говориш. За моите пантовки, бе, човек, ето ги. Виж какви пантовки си. Специална марка. Тия са от специален пух. Еленски пух. Нема много сган. Айде за сега.